Здравейте, уважаеми зрители! Отново, буквално секунди след края на срещата между Локомотив Пловдив и ЦСКА, завършва с инфарктна победа на червените. Безценна победа за пореден път, извоювана с невероятни усилия и спокойно можем да кажем, че при пълно превъзходство почти през целия матч на домакините. Среща, която така, в която мога да кажа, че армениците имаха доста голям късмет, почти 100% ефективност и, разбира се, положиха много усилия и борба. Това, което мога да кажа друго обаче, е, че лично за мен този матч не беше добър. Независимо, че пета поредна победа, продължава се напред в класирането, всъщност остава се на първото място, Лудогорец с матч по-малко. Два. Но Струя го слагам, за не го броя. Чисто така, като статуко го броя. И с тази игра просто няма да продължава вечно такива, да продължават вечно такива успешни серии, поради проста причина, че има и народна поговорка. Народни поговорки, които много говорят по този начин, само с късмет не става, трябва и с игра. Разбира се, не бих искал да умножавам усилията на футболистите в червени екипи. Лично аз обаче съм удовлетворен много от трите точки, крайно неудовлетворен от играта на отбора. Поздрави за Локомотив Пловдив, който действително показва много желание, много воля, създаде много положения. Тук в този контекст можем да отбрежем така доста силната игра на Босато, който спаси много положения, много удари. И така, 5 поредни победи, 15 точки от 5 мача и така доста прогрес в класирането, като цяло говоря. Какво обаче ще доведе до подсегната до това, не е ясно. Предстои матч с Локомотив София и гостуване на Черно море, които са така два доста сериозни отбора и винаги могат да създадат неприятности на който иде и да победят. Лично аз с такава игра не съм оптимист. Пак казвам, независимо от петия поредни победи. Може би някои привърженици на армейците с така по-крайни пристрастия биха изразили оптимизъм, но лично за мен този оптимизъм може да бъде единствено от спечелена точка в актив. И поне на база на това, което видях днес, аз лично не съм оптимист. Не знам каква е причината, всъщност отново искам да изтъкна силната игра на Локомотив Пловдив. Лично за мен обаче би трябвало армейците да покажат малко повече дух, малко повече самочувствие, малко повече така менталитет на отбор, който се бори за нещо сериозно в това първенство, а не да се съберат и особено през второто време, в определени моменти, бих казал, може би почти цялата втора третина, трета третина на матча, да играят в глуха защита. Така че, обобщено, поздравление за спечелените три точки и доста укори за играта на отбора. Това е което мога да кажа. Васил, ако иска да каже нещо... Не, просто се чуя дали ще доживея да видя Левски от един точен удар да вкарат един гол. Защото в края на този матч статистиката беше такава. Един точен удар от страна на ЦСКА София, победа с 1-0. 64% на 36 владения на токата за Локомотив и в крайна сметка 0 точки за смърфовете. Затова футбол е интересна игра. И понякога несправедлива. Дори не понякога. Понякога често несправедлива. В крайна сметка и в другия, в други първенства е виждано така. С много владения, с много удари. Среща се в последно време при мачовете на Ливърпул, но не се получава. Не става. Ние сте по време на матча се говорихме. Левски хубаво играят и няма кой да вкара. Левски, сега говорим за ЦСКА. Да. Макар сега ми казах, че двата отбора са скачени съдове. Това казах, че особено в този матч на Лаута убийствена ефективност. Два удара, един е точен и един гол. Убийствена ефективност, но и убийствен късмет, бих казал. Това спор няма. Значи, при толкова създадено положение от Локомотив, при 90 минути мачкане на съперника, да не вкараш един гол... Но трите точки са си три точки. Много важни, много измъчени, много драматични. Колко ще натежат в бъдеще, трудно да се предскаже, но си актив. Всяка победа на Лаута си е успех за който и да бил български отбор. А все пак накрая да го ставим, той матч, всичко е ясно. В крайна сметка, колкото да го коментираме,
те нещата, са, който го е гледал, са абсолютно, как да кажа, не ясни, ами кристални. Аз само искам да направя един анонс. Сега да... Никато стоим анонса. Не, не само да ти кажа нещо друго. Аз все пак искам нещо друго да коментирам накрая. Тази... Това пресъобщение или как да го нарека, декларация на Българския футболен съюз. Аз точно това искам да кажа. Защото... Нека си го кажем в това предаване, защото е приятно. Да, да, това, това тръгна да казвам, че понеже темата в случая е ЦСКА София, по-скоро като анонс, но може би утре след мача на Левски с Черно море по-надълго и широко ще го коментирам, но понеже днес е актуално, няма как да го пропуснем. След като Левски излезе с декларация, с искане за извънреден конгрес на БФС и за сериозни промени, след като вече гласно каза и за зависимостите в ръководството на Българския футболен съюз, Боби Михайлов и Сие пуснаха една, как да го наричам, контрадекларация. Не знам, лично аз как би го определил. Което за мен е живо посмешище. Живо посмешище. А безумие. БФС трябва да отговаря на, на клуб, че си е изказал мнението. Да, и тук въпросът е, не, са... не е точно, че го е казал Леси, но... който ще е клуб да е. Но много са тънко обидчиви. Много тънко обидчиви. Не знам дали това да, не е точната дума тънко обича. Да, да ни им кажеш истината в очите и почваме да... Сега, друга въпрос е, че може би трябваше доста по-рано да направите това, но... Няма значение кога е направено. Това 40 годишно приятелство май така, не беше най-добрия повод преди година да се гласува за определен кандидат. Но не искам да влизам в дребнотеми. Просто позицията на БФС за мен е срамна, поради проста причина, се нарушават по този начин, те не се нарушават, те се укоряват или порицават, нещо много интересно, порицават права, които в 21 век би трябвало още да бъдат коментирани. Правото на мнение, правото на определение, на самоопределение, правото на позиция. Пак казвам, в случая това е Левски, но това важи за всеки един клуб. Те са почувствали засегнати, че им се казва вече в прав текст от страна на Левски за обвързаност в ръководството. Сега от страна на Левски, това ли трябваше да чакат? И вече, нали видя, правили са и може би, лоши внушения. Или може би не са очаквали от свои хора да се случи това. Какво означава свои хора? Какво означава свои хора? Нямам идея. Лично за мен не знам... Аз разбирам, но... Левски да е толерант, толерант, отсъдил, Левски подкрепи БФС, това ръководство. Те много хубаво го подкрепиха. Преди година и колко беше там? Може би около година. Факт е, че въпреки подкрепата Левски пусна няколко изключително остри декларации. Пак казвам, айде нека утре го разискаме, не с темата... Не, тя темата си, който спор си е футболна тема, който има по-актуална неща, никога не пречи. Да, утре ще го правим по-детално, защото може би ще има някакво развитие. Въпросът е, че лично аз недоумявам как в 21 век, в демократична държава, която се водим, може въобще институция да, да има такава реакция. Ето, че това ме връща някъде 40-50 години назад в едни други времена, които да смятаме, че вече се бяха преминали, но някои места са застинали там. Той тук за някои клубове е долу-горе така въпроса. Гласуваш се една бюлетина в урната и това е. Или как беше? Априлската линия, всяка линия е успоредна, не е правилната. Да, всяка крива линия е успоредна, на партийната е права. Да, това беше постулати, които, нали пак ти казвам, би трябвало да са попреминали вече. Горе долу две поколения от тогава. Да, ама в БФС не са. Добре, нека завършим това. В БФС не са.